Да, любопитни минути предстоят в нашото студио, защото вече гост е Маргарита Попова, вице-президент от 2012 до 2017 година, сега зам-шеф, заместник-председател на Българската стопанска камара. Госпожо Попова, здравейте и добре дошли в Българската национална телевизия. Благодаря за поканата. Телевизия. Може ли, първият ми въпрос към вас е, може ли стабилност, може ли благоденствие, може ли стабилни, устойчиви управленски решения да се взимат в бедна държава? Може, когато има устрем и се знае как държавата да не е толкова бедна. Да напредваме непрекъснато, умно, да ставаме все по-малко бедни и тогава е възможно да има стабилност, да има благоденствие. И това в голяма степен зависи от това каква е нашата цел и какъв социално-икономически модел искаме да изградим, в който голяма част и много важна част, много важен сегмент представлява нашия бизнес модел, нашия предприемачески модел. Какъв е нашия бизнес модел, как го изграждаме, какви са неговите ценности, какво е лицето му. Това е част от пътя, който трябва да извървим, за да сме по-малко бедни и повече щастливи. Мечтата на всеки управленец, нали така? Мечтата на всяка визия за България е тъкмо това, за което говорите. Могат ли тези икономически параметри, икономическия ръст на страната, примерно разбитата контрабанда, всички показатели, за които говорим, да бъдат в залог на демографската криза, на бедно общество, на невъзможност за покупателна способност? Както казва демографите, то няма да има и кой да живее след 100 години на тази земя. Много, много мрачна, много тъжна прогноза. Не ми се иска да започваме така разговора и да вървим в тази посока, защото и без друго напоследък бяхме натоварени с много мрачни, много тежки и много тъжни преживявания покрай много събития. Най-вече с бруталното събитие, което се случи в Русе. Добре, оптимистично тогава за българския бизнес. Нека да кажем няколко хубави неща, защото има и какво хубаво да се каже в този наш все още неизграден социално-икономически и наш бизнес модел. Все още неизграден, все още с непостигнато компактно лице и все още с неясни и неустойчиви послания към обществото. В началото на тази година Българската асоциация на металургичната индустрия направи един прекрасен отчет. Хората отчетоха принос в нашето производство, който се отчита като принос в европейското производство и в световното производство. Няма как това нещо да не ни радва, постиженията на металурзите. Освен това, в нашия бизнес, в нашата предприемаческа среда и сега има малки фирми, които са ориентирани високотехнологично, иновационно, които съществуват като самостоятелни икономически субекти и които са част от добрия социално-икономически модел. Работят прекрасно, ориентирани са към иновация, работят със съзнанието за това, че фактор за бъдещето на конкуренцията е знанието, освояването на високите технологии и могат да бъдат посочени с пръст. Хубавото е и нещо друго. Имаме програми, до които има достъп бизнеса и може да реализира напредък, който да е не само в личен интерес, а и в интерес на обществото. Има много млади предприемачи напоследък, които, млади хора, които регистрират, развиват фирми, високотехнологични и са добър пример за нашия бъдещ бизнес модел. Въпреки това обаче, структурата на бизнеса в страната, според проучвания, има глобален мониторинг, предприемачески мониторинг, Националния статистически институт, наши собствени проучвания на Българска стопанска камара, европейски изследвания, които сочат следната структура, която в момента наблюдаваме и която не говори за една стабилна, устойчива предприемаческа среда. Ние имаме регистрирани около 1 милион фирми, от които по-малко от половината имат активна икономическа дейност. От тях 93% са микропредприятия. Това значи, че има заетост от 1 до 9 души.
Само 6% са малки предприятия, в които заетостта е от 10 до около 50 човека. Около 1% са средните и големите фирми, в които заетостта е до 250 души и над 250. Интересна част от структурата на нашия бизнес е фамилния бизнес, защото така или иначе той подхожда да се превърне в нашата страна гръбнак на икономиката и лице на нашия бизнес модел. От фирмите, които са семейни, от всички фирми, може би около 42-43% са фамилен бизнес, които дават около 600 000 работни места в страната и правят около 20% от брутния вътрешен продукт. Това е едно богатство, все още неразвито за нашата страна и част от нашия бъдещ хубав икономически модел. Много любопитна, интересна статистика в момента ни разказвате. Интересно наистина какво е устройството, структурата на бизнес модела на България. Какъв е пък негативизма? Така да се каже, кои бизнеси не вървят в България? С какво един бизнесмен, който се захваща, среща съпротива на държавата дори? Сега ще ви кажа още малко статистика, която ще ви даде друга отправна точка като отговор на вашия въпрос. В Стопанска камера вървеше доскоро един проект, който правим съвместно с румънците. Там се направиха с тяхната Стопанска камера съответно. Там се направиха хубави изследвания и какво се оказа, каква е нагласата на нашите хора, които търсят работа и как са ориентирани, как са бизнес ориентирани. Оказа се, че българските респонденти представляват едно голямо мнозинство от 75% от запитаните, които са ориентирани към търговия, а не към предприемачество, за разлика от румънците, при които процента на ориентиране към предприемачество е много по-висок. Освен това, хората, които предпочитат да се развиват в предприемаческа насока, да се развиват като счетоводители, като хора ориентирани към иновации, към освояване на високи технологии, при румънските респонденти също е по-висок. При нас българските респонденти сочат най-голяма привързаност да се развиват примерно в освояването на езици и много по-малко в предприемаческата сфера. Това е някаква нагласа, която дава някаква отправна точка. Освен това, запитани голяма част от безработните, защо търсят нов работодател, също има много интересни отговори. Какво отговарят хората, които са на сравнително млада възраст, между 30-50 години и малко под 30 години? Те казват, че биха потърсили нова работа и биха излезли извън границите на нашата страна, защото условията на труд не са добри, защото не могат да си намерят подходяща работа. Това са хубави индикатори, защото показва, че хората имат различни преживявания от това, което ние сме свикнали да си говорим всеки ден, че хората търсят добро възнаграждение, не ги интересува какъв е бизнеса, само да има пари, да може да става далавера, отива и работи. Няма такова нещо. Хората започва да расте и да поколение, което страда от тази хронична и дълготрайна за тях безработица и започва да дава други сигнали. Така че, ако ние ориентираме нашето бизнес развитие към семейния бизнес и започнем да се учим повече за това как да управляваме бизнеса, как да изграждаме кадри, какви ценности да почне да излъчва, какви послания за ценности да излъчва бизнеса, ние ще напреднем много. Какъв е бизнес елита ни в момента? Аз няма да говоря много за генезиса на нашия бизнес, защото трябва да говорим, да се върнем исторически. Бизнес елита е подсъдим. Едни ги съдят, други ги издирват. Да, много сте прав. Аз бях 20 и кусур години в прокуратурата и част от този елит ми беше контингент. Така че това ми е много добре известно. Част от бизнес елита е такъв, какъвто беше модела на нашия преход. Зверско разграбване и трансформация на собственост. Влизане в бизнеса на криминални структури, които оформиха цели течения на наркобизнес, оръжен бизнес, трафик на хора и какво ли не още. Анонимна собственост, сива икономика,
грозни и трудно преодолими корупционни практики, които не можем да разплетем и до днес, защото не можем да се концентрираме върху това как трябва да отделим олигархията и от бизнеса и как трябва да оставим управлението спокойно от различни рейтингови агенции, от различни лобита, които и икономически структури, които указват всъщност на управляващите какво и как трябва да се случва. Така че, за да имаме добър бизнес модел, който ще бъде част от нашия социално-икономически модел, трябва да си даваме сметка за това как се структурира нашия бизнес, но е още по-добре да обърнем поглед към днешния ден и да кажем какво трябва да направим, за да управляваме бизнеса по-добре. Отворихте вратата, госпожо Попова, към антикорупционното законодателство и въобще борбата с контрабандата в България, която също жена успех, поне според думите на управляващите. 2 милиарда пресечена контрабанда. Това ли е разковничето? Това ли е изсветляването на бизнеса? Да, част от мерките са и тези, за да бъде изсветлен бизнеса. Но не е само това. Нашия бизнес, ние трябва да разберем едно. Ние трябва ясно да си дадем сметка кои са печелившите фактори за бъдещето на една конкуренция и за бъдещето на една открита и хубава бизнес среда. Аз вече 6-та година участвам в управителния съвет на Международната антикорупционна академия в Виена. И виждам там какво се случва. Друго е културата, друго е подхода на големия бизнес, на част от европейския бизнес към антикорупционните мерки и към антикорупционните обучения, които всъщност са част и много важен фактор за бъдещето на конкуренцията и за бъдещето на един добър бизнес. Там бизнеса непрекъснато поръчва обучения, интердисциплинарни по своя характер, които се провеждат в нашата Международна антикорупционна академия и това дава много добри резултати. Ние още не сме разбрали и не можем да излъчим послания към нашия бизнес, че знанието, труда, честността и почтеността, антикорупционните обучения са фактори, които са много важни за това да намалим бедността и да заживеем човешки. Вие ме обвинихте в началото, че започвам песимистично нашия разговор, но ето сега пак ще внеса такава нотка, като кажа, ама на кого да го обясните това? Държавата с тон казва, то няма вече кой да работи. Онзи ден министър Караниколов така го чул да казва. То няма вече работна ръка в България. Миналата година Валери Симеонов, вице-премьер, казва, дещо мърда и шава, назначете го на работа. Няма кой да работи в тази държава вече. Много са проблемите. Те са не само национални. Същите проблеми ги има и на европейско ниво. И понеже ние до година ще правим нови европейски избори, трябва да ви кажа, че това ще бъде тема, част от много сериозния разговор за бъдещи европейски. Това ще прекрои ли Европа? Смятате ли, че тази тема? Кой да работи и какво става с населението? Тази тема ще даде друг облик на Европа и би трябвало да даде друг облик на Европа. Но за това, че няма кой да работи, искам пак да кажа няколко неща, които да внесат не песимистична, а оптимистична точка в нашия разговор, защото е събота, защото е рано сутрин, защото ми се иска хората все пак да чуват и нещо позитивно. През 2016 година приехме нов закон за трудовата миграция и за трудовата мобилност. През 2017 и 2018 година, както си му реда, защото нашите законодателни продукти винаги са нетрайни, направихме промени точно с помощта на вице-премиера Валери Симеонов и с депутати от политическа партия ГЕРБ, които бяха в полза на бизнеса. Облекчиха се много процедури, съкратиха се много срокове, намалиха се много такси, за да може мобилността и трудовата миграция да получат облекчения. Има обаче един проблем, върху който също трябва да се работи. Не може от сутри до вечер да се приказва, че трябва да внасяме работници отвън, че трябва да внасяме от старите исторически диаспори хора, за да прескочим бариерите, защото работихме по един проект с фондация Фридрих Еберт, по време на който се установи, че има една армия от демотивирани хора, която наброява около 300 000 души. Тези хора, как ние ще ги мотивираме, за да започнат работа тук, за да участват в бизнеса? Защо те са демотивирани? Кое ги отблъсква хората? Защо
стоят на тротуара или в къщи, или отиват извън страната и не можем да ги привлечем като работна ръка тук. Въпросът е много сложен и не знам дали можем индивидуално в рамките на националната държава да решим сами този въпрос. В този привлекателен наш европейски проект за обединена и единна Европа, ние проглушихме света, за да търсим общи решения за мигрантските проблеми. Аз питам обаче, в състояние ли сме, и ще го поставим ли този въпрос до година по време на европейските избори, да търсим общи решения за демографските проблеми, които са навсякъде в Европейския съюз, а в някои държави, като в нашата, са катастрофални. Имаме ли ресурси, можем ли да го направим това нещо? Моля ви, госпожо Попова, още малко да разсъждаваме на тази тема. Бъдеща Европа. Хареса ли ви да разсъждаваме? Да, бъдеща Европа. Има много неща, по които можем да разсъждаваме. И за какво да прави избори? България на тази карта между всички казват и експерти, и не експерти, ще се прекрои картата на Европа след евроизборите до година, 2019 година. В какъв смисъл ще се прекрои според вас? Нови политически сили, нови тенденции в обществото. Да. И какво да прави България между несистемните партии, които може би още ще влизат, между популизма, между национализма? Какво да прави ние? Стария либерален модел, вие харесвате ли го? Стария либерален модел отдавна вече е ултралиберален модел и аз не го харесвам. И отвъд океана президента на Съединените американски щати показа също, че не го харесва този модел и започна да работи по друг начин, който неминуемо ще се отрази върху това как ние ще живеем в Европейския съюз. Той много президента не работи за заздравяването на Европейския съюз. Аз не казвам, че работи. Той работи за собствената си държава, но няма нищо странно в това, което ще се случва в следващите месеци и години с прекрояването на Европа, с появяването на нови партии. Те се появяват като резонанс, като отклик на нещо, което е показало дефекти. Това е естествено заслужения отговор развитие на ултралибералния модел. Може и така да се каже. Защото ултралибералния модел донесе много беди, много заблуди, за които ние трябва да говорим и трябва да си кажем. Трябва да се разбере, че от тук насетне не само нови и несистемни партии ще се появяват. Появяват се нови икономически играчи, нови структури, които са доказателство за функционирането, за съществуването по-скоро отдавна на многополюсния, многополярния свят. Еднополюсния свят с претенции за единствена правилност и с диктат за световно господство отдавна си отиде и трябваше да си отиде. Като отговор на това се появяват новите икономически структури, появяват се нови политически структури, които да ги управляват и да ги ръководят. Появяват се нови центрове с нови интереси. Появяват се ситуационни структури, които да защитават тези интереси. И ние трябва да намерим мястото и между тези структури, защото националните приоритети, националните интереси няма да изчезнат и няма да се загубят. Това никой не бива да го забравя и никой не бива да така лековато да обвинява новопоявяващите се структури просто ей така в популизъм, защото не всички новопоявени структури ще бъдат такива и ще имаме основание да ги обвиним в нещо, което е много страшно. Когато този популизъм стане ксенофобски, когато дозата демагогия е плашеща, вредна и неприятна, тогава трябва да се вземат мерки. Но защо да пренебрегнем националната да държава и всички тези национални приоритети и интереси, които така или иначе ще останат, е абсолютно погрешно и аз мисля, че ние не бива да вървим в тази. Залъгваме ли тогава Западните Балкани? Залъгваме ли Македония с Европейски съюз? Не. Не, категорично не. По-важното е тук, защото нашето бъдеще, ние сме европейци, ние принадлежим на Европа, безалтернативно е нашето европейско бъдеще, както и на държавите на Балканите въобще. Но въпросът е не дали залъгваме Македония, въпросът е дали залъгваме себе си с всичко това, което се случва на Балканите и на Западните Балкани. Ние трябва ясно да си кажем и да си дадем сметка, че не можем и така лековато да обсъждаме това, което се случи с неслучилия се референдум в Македония. Трябва да си дадем ясна сметка, че интереси на Западните Балкани и тук от големи суперсили винаги е имало.
винаги ще има и в момента тези интереси и тези противопоставения са страшно изострени. Трябва много да се внимава, защото един от невралгичните пунктове е нашия Черноморски регион. От другата страна на Югоизток имаме една стратегическа дълбочина, срещу която една стратегия, стратегическата дълбочина на една от нашите съседки, срещу която стратегическа дълбочина ние не можем да противопоставим нищо. За Турция ли говорите? Естествено. На юг имаме една Гърция, която добре си съхрани и си овладя своите интереси по отношение на Македония. И на запад имаме една Македония, в която има един много силен албански фактор, и което може да доведе до проблеми в това тази държава да бъде териториално и национално съхранена. Така че хайде да не залъгваме себе си, да си изясним ясно геополитиката, регионалната политика, да намерим себе си и да не обсъждаме лековато и глуповато това, което се случва на референдумите и това, което предстои да се случи, а да си дадем ясна сметка къде сме ние и какво можем да направим за европейското бъдеще на тази държава като цялост, териториално и в национален аспект. Най-доброто нещо, което можем да си позволим и което трябва да направим, е с всички сили да съдействаме Македония да стане член на Европейския съюз и да не забравяме всичко това, което ни заобикаля и от което ние сме една част и зависи от това доколко умни, доколко ловки, доколко образовани и просветени са нашите политици, нашия политически елит, за да не загубим отново. Позволете ми да надникна в нашата Facebook страница, да разберем от какво се вълнува аудиторията, гледайки и слушайки ви в събота сутрин. Няколко въпроса към вас, може би да завършим с тях. Иван Бански се включва в нашия разговор. Госпожо Попова, нещата, които говорите за благоденствието, са хубави и щяха да бъдат такива, само че в началото на прехода, а не сега след 30 години. Питам ви, има ли договорка между бизнеса и управлението за заплати и ниско благоденствие на народа? За ниско благоденствие. Да, за неблагоденствие. Да, извинете. Изобщо държане на работещите в мизерия. Не мога да си помисля такова нещо. Няма как да има. Това би било нечовешко. Хората са толкова отчаяни и са толкова недоволни. Някои от тях от собствения си живот и от липсата на перспектива, че вижте какви неща коментират. Няма такива договорки, няма как да има такива договорки. Все пак човека е ценност и ми се струва, че не сме загубили съвсем човешкия си образ. Пише ни Мария Груева. Първо искам да поздравя госпожа Попова, изключителен професионалист с опит и голям финес във вашето студио. Второ, един въпрос от мен. Би ли се включила отново в политиката? Например, чрез участие в една нова партия. А защо не и на президента Румен Радев? Много така бързо ви лашкат от политическото пространство сега към президента Румен Радев. Защо пък трябва да съм в партията на Румен Радев? Не можем ли да бъдем конкуренти? Нямам такива амбиции. Политиката не. Партия, аз не съм чула и не знам господин Радев да има някакви амбиции сега да прави партия или някакви политически проекти, което и няма как да се случи, докато трае неговия мандат. А смятате ли, че има умишлени атаки срещу президентската институция? Нарочно ли има атаки срещу президента Румен Радев? В индивидуален план допускам, че има и атаки, които абсолютно са така насочени срещу президентската институция, лично срещу президента. Това се случва не само срещу президентската институция и срещу президента Радев. Нима индивидуални атаки срещу и министър-председателя, срещу различни политици не съществуват. Има ги. В нашия живот, нашия живот си е такъв. Всъщност има ги навсякъде тия неща. Защо според вас няма нито един осъден за 30 години грабеж и безчинства? Чия е вината? Вината е много дълбока и много комплексна. Жалко, че
не мога в момента веднага да посоча индивидуални вини, които да, и отговорности, които да могат да се потърсят, но много всички имаме вина. Но е хубаво, че този въпрос идва в контекста тъкмо на вашата кариера, професионална биография като министър на правосъдието, и вметнахте едно изречение за най-голямата трагедия през седмицата, да, убийството в Русе. Там какъв е характера на това, което се случи? Смятате ли, че има понятие като етническа престъпност? Има ли такова нещо? Вижте, ако ние имахме действащи криминологически, добре структурирани действащ криминологически институт, какъвто имаше преди много години, може би щеше да бъде възможно да се отчитат нива на престъпност в различни общества и в различни общности. Без обаче това да означава дискриминация на расов, на етнически признак. За такова нещо не бива да се говори, а се говори за това каква е престъпността в България, извършена от български граждани или от небългарски граждани. Аз съм радетел за това, за общуване между етносите, за общуване между културите, за търсене на нови пътища за интеркултурен диалог, защото споделянето на култури означава споделяне на сигурност. В това съм абсолютно убедена и го говорих много усилено и с действия. Тази кауза преследвах много упорито през целия ми вицепрезидентски мандат. Така че за етническа престъпност и за посочване на тази или друга етническа група не съм съгласна да се говори. Това е опасно, особено във времена, когато всичко, нашата чувствителност е много изострена, когато нравите не са такива, каквито трябва да бъдат, и морални, когато всичко много лесно се пали, всичко е супер агресивно. Вижте какво деяние се извърши в Русе. Това е, говори не за дехуманизация на нашия живот, това говори за изключителна бруталност в нашия живот, изключителна агресия. И на мен ми се струва, че ако ние искаме да построим един хубав, приличен наш национален европейски социално-икономически модел, част от който е нашия бъдещ бизнес модел, трябва да се стремим чрез нравите, чрез морала, които да превъплатим в закона и в правото, защото какъвто ни е морала и каквито са ни нравите, такъв е закона, такъв е законодателния процес, такова ни е и приложението на правото. Това нещо може да се случи, нашето щастие може да се случи и нашата надежда за бъдеще може да бъде претворена само в един свят, без насилие, с по-малко агресии, с желание за бъдеще, с действие за бъдеще, а с сочене на пръст, с разделения, с агресии, с бруталност, с ниски страсти, никога няма да го постигнем това нещо. Просто затъваме в полето на безперспективността и нещастието. Модела за щастие. Благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Благодаря и аз. Маргарита Попова, заместник председателя на Българската стопанска камера в студиото на Българската национална телевизия. Вижте кой влиза сега.